Здравейте! В това видео ще ви обясня как да си зададете макронутриентите спрямо вашият калориен прием. Като набързо искам да вметна, че макронутриенти и макроси е едно и също нещо, за да не се чуете, ако един път използвам едната, а друг път другата дума. Преди да започнем, ви съветвам да изгледате предното ми видео, в което обяснявам какво са калориите, какво са макронутриентите и как да разберете колко калории са ви нужни, за да постигнете целта си. Като тези неща са свързани с нещата, за които ще говоря в това видео, и ако не ги знаете добре, вероятно няма да разберете нещата и от този клип. Линкът към предишното видео ще намерите долу в описанието. Също така, след като ви обясня как да си зададете макросите спрямо калорийния прием, ще ви дам практически насоки как да използвате тези два клипа в ежедневието си. След като изяснихме това, нека да започваме. Преди да преминем по същество, искам с някои изречения да ви кажа защо е хубаво да си смятаме калориите и макронутриентите. Като знам калориите, които са ни нужни да постигнем дадена цел и ако ги спазваме, то логически ще постигнем нашата цел. А защо е нужно да смятаме и макронутриентите, от които идват тези калории, а не може просто да си смятаме калориите, без да ни интересува в какво съотношение са макронутриентите ни? Ами ако не смятаме макросите си, а само калориите, то ние ще може да си набавим калориите с деня, ако ядем 80% въглехидрати или мазнини, което само по себе си не е здравословно. Хубаво е хранителният ни режим да бъде богат на трите макронутриента – протеин, мазнини и въглехидрати, само тогава той ще бъде здравословен. Също така следенето на макронутриентите може да помогне за по-добри резултати в нашите тренировки, което ще доведе до по-добро покачване или запазване на мускулната маса и до повече горене на мазнини. Естествено, в началото може да почнете да смятате само калориите и постепенно да преминете към пресмятането и на макронутриентите, за да правите нещата по-оптимално. И сега вече нека започнем да говорим по темата за днешния клип. Като за начало, трябва да знаете приблизително на колко калории поддържате тегло. Както вече казах, може да разберете как става това, като изгледате предният ви клип. След като вече знаете на колко калории поддържате тегло, трябва да изберете каква е вашата цел. Дали да сваляте или качвате килограми. Като нека дадем пример с момиче, което тежи 57 кг и поддържа килограми на 1700 калории. Като първо ще говорим за това как да си зададем макросите, когато сваляме килограми, а след това и как да ги зададем, когато качваме килограми. За да сваляме килограми, както казах в предният клип, трябва да се намираме в калориен дефицит. Т.е. да приемаме по-малко калории от тези, които изразходваме. Като този калориен дефицит може да се постигне както с намаляване на храната, така и с увеличаване на физическата активност. И така, след като момичето поддържа килограми на 1700 калории и иска да свали, то намаляване на калориите с 300 е добро начало. Така нейните калории за сваляне стават 1400. И сега ще ви обясня какво съотношение трябва да са макронутриентите, т.е. протеина, въглехидратите и мазнините, от които идват тези калории. Напомням ви, че в 1 грам протеин има 4 калории, в 1 грам въглехидрати също има 4 калории, а в 1 грам мазнини има 9 калории. Нека започнем с това колко грама протеин трябва да приемаме на ден, когато сваляме килограми. Препоръките са от 2 до 2,2 грама протеин на килограм телесно тегло. Като това са препоръките за тези, които тренират с тежести. Ако не тренирате с тежести, то от 1 до максимум 1,5 грама на килограм може би ще бъдат напълно достатъчни. Ако имате повече мускулна маса и сте по-изчистени, то приемайте горната граница от 2,2 грама протеин на килограм. Ако нямате чак толкова мускулна маса и имате повече мазнини, то приемайте долната граница от 2 грама протеин на килограм. Тъй като нашето момиче тежи 57 кг, следователно ще умножим 57 по 2 до 2,2, като нека умножим по 2, за да е по-лесно изчислението. И така, 57 по 2 е равно 114 грама протеин. По-късно за намирането на въглехидрата ще ни е необходимо да знаем колко калории ни доставят протеина и мазнините. Затова сега ще сметнем колко калории всъщност ни доставят тези 114 грама протеин. Тъй като 1 грам протеин има 4 калории, умножаваме 114 грама протеин, които имаме по 4 и получаваме 456 калории. Това са калориите, които тези 114 грама протеин доставят. След това следва да определим колко грама мазнини трябва да приемаме.
Препоръчителният прием за момичетата е от 0,9 до 1,4 грама на килограм телесно тегло. Ако обичате да хапвате повече храни, богати на мазнини, изберете 1,2, 1,3 или 1,4 грама на килограм. А ако обичате да хапвате повече храни, богати на въглехидрати, то изберете да приемате 0,9 до 1,1 грама мазнини. И така, нека за пример изберем 1 грам мазнини на килограм. За да намерим мазнините, трябва килограмите, т.е. 57, да умножим по 1 и получаваме 57 грама мазнини. След това, тъй като 1 грам мазнини е 9 калории, умножаваме 57 грама по 9 и получаваме 513 калории. Това са калориите, които тези 57 грама мазнини ни доставят. И сега за да намерим и колко трябва да бъде въглехидрата, трябва от общите калории, които в случая са 1400, да извадим сбора от калориите на протеина и мазнините. Тоест, от 1400 да извадим сборът от калориите на протеина и калориите на мазнините, което е равно на 1400 минус 969 и получаваме 431 калории. Като това са калориите, които ни остават за въглехидратите и сега да намерим тези 431 калории, на колко грам въглехидрати са равни, тъй като 1 грам въглехидрат има 4 калории, ще разделим 431 на 4 и получаваме 108 грама въглехидрати. И сега, за да проверите дали сте смятали правилно, съберете калориите от протеина, мазнините и въглехидрата и вижте дали получавате вашите калории. И така, момичето, което тежи 57 кг и трябва да приема приблизително 1400 калории, за да сваля килограми, установихме, че тези калории трябва да идват от 114 грама протеин, 57 грама мазнини и 108 грама въглехидрати. Сега нека видим и какви ще трябва да бъдат макронутриентите, когато качва килограми. За да се покачат килограми е необходимо да се намираме в калориен излишък, т.е. да приемаме повече калории от тези, на които поддържаме килограми. В този случай момичето поддържа килограми на 1700, следователно трябва да приема повече от това. Като нека увеличим калориите с 300 и стават 2000 калории, на които би трябвало да качва килограми. Тук протеина може да бъде малко по-малко, например 1,6-2 грама на килограм телесно тегло. Нека вземем 1,8 грама на килограм и следователно умножаваме теглото на момичето 57 кг по 1,8 и получаваме 103 грама протеин. След това, за да намерим калориите, които ни доставя протеина, умножаваме 103 грама по 4 и получаваме 412 калории. Следват мазнините. Там отново трябва да приемаме от 0,9 до 1,4 грама на килограм телесно тегло. Като понеже калориите тук са доста повече, може да си позволим да вдигнем мазнините и да кажем нека те да бъдат 1,3 грама на килограм. Следователно умножаваме нейните килограми 57 по 1,3 и получаваме 74 грама мазнини. След това, за да разберем колко калории ни доставят тези 74 грама мазнини, ги умножаваме по 9 и получаваме 667 калории. И накрая останаха въглехидратите, като тях отново ги намираме като от общите калории, които в случая са 2000, извадим сбора от калориите на протеина и мазнините, което е равно на 2000 минус 1079 и получаваме 921 калории, като това са калориите, които остават за въглехидратите. И сега, за да намерим колко всъщност грама въглехидрати ни доставят тези 921 калории, делим на 4 и получаваме 230 грама въглехидрати. Т.е. за да качва килограми нашето момиче ще трябва да приема 2000 калории, от които 103 грама протеин, 74 грама мазнини и 230 грама въглехидрати. Ако искате да поддържате килограми и тренирате с тежести и целта ви е да направите телесна рекомпозиция, т.е. да свалите мазнини и едновременно накачите мускулна маса, приемайте калориите, на които поддържате тегло. А за макронутриентите изберете средни стойности между тези, които ви показах за качване и сваляне на килограми. И така, нека да обобщим. За сваляне на килограми протеина е от 2 до 2,2 грама на килограм телесно тегло,
а прикачване на килограми от 1,6 до 2 грама на килограм. За сваляне и качване на килограми диапазонът за мазнините е един и същ – от 0,9 до 1,4 грама на килограм, като когато качвате килограми, може да приемате малко повече мазнини, защото приемате повече калории. Също така, ако обичате да похапвате повече храни, богати на мазнини, изберете по-голямо число. А ако обичате да похапвате повече храни, богати на въглехидрати, изберете по-ниско число на мазнините, за да останат повече калории за въглехидратите. И накрая, за да определите въглехидратите и при качване и при сваляне на килограми, трябва от общите ви калории да извадите сбора от калориите, които ви доставят протеина и мазнините и получавате калориите, които остават за въглехидратите. След което ги делите на 4, тъй като 1 грам въглехидрат има 4 калории и получавате грамовете въглехидрати. Искам да ви кажа още няколко неща. Ако намалите доста калориите си, вие ще свалите килограми бързо, но заедно с това ще загубите и много повече мускулна маса. А колкото по-бавно сваляте килограми, толкова повече мускулна маса ще запазите. Даже в някои случаи, особено ако сте начинаещи, може и да покачите мускулна маса, докато сваляте килограми. Естествено, с добре структурирана тренировъчна програма. Затова съвета ми е, след като си знаете калориите, на които поддържате тегло, да намалите калориите с около 100 до 400, в зависимост каква скорост искате да сваляте килограми. Също така, ако качвате килограми много бързо, ще качите доста повече мазнини, отколкото ако качвате по-бавно. По-бавното качване на килограми ще доведе до повече покачване на мускулна маса в сравнение с мазнините. Естествено, това покачване на килограми трябва да е съчетано с подходяща тренировъчна програма. За да следите успешно вашият калориен прием и съответно този на макросите, ви съветвам да си закупите електронна везна, която струва около 10-20 лева, с която ще може да си теглите храната, след което да я въвежда в приложението MyFitnessPal, за което ви споменах в предният клип. А за да следите теглото си и да разберете дали сте на правилният път, съответно ви трябва кантар. Той е по-добре да е електронен, също струва около 15-20 лева, като може да се теглите всеки ден или един път в седмицата и да проследите дали се движите спрямо вашата цел и ако не, да направите някои промени. Също така, трябва да знаете, че няма вечно да сваляте или качвате килограми на едни и същи калории. Да кажем, че поддържате килограми на 1700 калории и започнете да приемате 1400 и следователно вие ще свалите дадени килограми, но тъй като ставате по-малко килограми и метаболизмът се забавя, вие ще трябва отново да намалите калориите, за да продължите да сваляте. Като естествено ще дойде един момент, в който няма да е здравословно да намалявате повече калориите и ще трябва да помислите да направите период за покачване на килограми или по-точно покачване на мускулна маса и евентуално след това отново да изчистите, свалите килограмите, като обикновено този период ще дойде след като сте свалили доста килограми. Същото важи и за качването на килограми. Ако поддържате тегло на 1700 калории и започнете да приемате 2000 калории, вие ще качите килограми до един период от време, след което ще се наложи да увеличите отново калориите, за да продължите да качвате. Още нещо, което е важно, това са фибрите. Фибрите са вид въглехидрати, които тялото не може да усвоява напълно, но те са много важни за здравето на стомаха, помагат за контролирането на кръвната захар и също така помагат със справянето с глада. Храни богати на фибри са зеленчуци, ядки, семена, плодове, пълнозърнести храни и други. Набавяйте си по 10 грама на 1000 калории, като за целта приемайте някои от храните, които изброих. Като за финал, нека да обобщим отново. Първо, трябва да знаете на колко калории поддържате тегло. След което да решите каква е вашата цел. Ако тя е да сваляте килограми, ще си зададете да приемате по-малко калории от тези, на които поддържате тегло. А ако целта ви е да качвате килограми, ще си зададете да приемате повече калории от тези, на които поддържате тегло. Второ, след като вече знаете и вашите калории, с които да постигнете целта си, следва да определите вашите макронутриенти спрямо тези калории. Като как става това, вече говорихме. И трето, след като вече знаете калориите и макронутриентите, които трябва да приемате, е добре да имате електронна везна, с която да теглите храната си и да я въвеждате в приложението MyFitnessPal или сайта им, за да следите колко калории и макронутриенти сте приели и колко ви остава до края на деня. Като за да ви е по-лесно следенето на макросите, ето тук може да видите и кои храни са богати на съответният макронутриент.
Като трябва да знаете, че това, че една храна е богата на даден макронутриент, не означава, че няма и от другите макронутриенти. Например, сиренето и кашкавала са богати както на протеин, така и на мазнини. Бобът и лещата са богати както на протеин, така и на въглехидрати. Така че имайте това в предвид. И четвърто, вземете си кантар, с който да следите прогреса в килограмите си и спрямо това да направите промени, ако е нужно. Това е за сега следващият клип, който смятам да направя за това как да използвате приложението MyFitnessPal, за да може да ви улесня максимално. До тогава гледайте да сте се снабдили с електронна везна и електронен кантар. За тези, които вече имате двете, може да започнете. Също така, храненето, както знаете, трябва да се съчетае с тренировка, като Радостин Кузманов направи безплатна тренировъчна програма за жени и момичета, в която аз обяснявам и демонстрирам упражненията. Програмата се състои от 3 тренировки, съответно показани в 3 клипа, за които ще оставя линк долу в описанието под клипа. Следенето на калории и макронутриенти, заедно с програмата, за която ви казах, или с друга добре структурирана тренировъчна програма, ще ви помогне, за да постигнете желаните резултати. Това е за сега от мен. Ако клипът ви е харесал, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Благодаря ви за отделеното време и до скоро!